Здравейте, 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 колеги! Надявам се да ме виждате, да ме чувате, както всяка седмица, с изключение на предната, за съжаление, тъй като имахме малко технически проблем. Отново е петък и е пет и малко, затова сте ни добре дошли в нашето e-commerce шоу, наречено The Friday Checkout, където всяка седмица от пет и малко ние ви срещаме с експерти и гости от сферата на електронната търговия и изобщо на цялата екосистема, свързана с нея. Започвайки от клиенти, минавайки през функционалности и стигайки до маркетинг и реклама. Името на това шоу идва от думата Checkout, на български завършване на процеса по поръчка, защото в края на всяка седмица ние завършваме с всичко случило се през нея. Както и ви представяме важни и интересни гости от бранша, какъвто всъщност е днес и нашия гост, един от вас. Той е известен в медийното пространство кардиолог и за наша огромна радост е един от успешните ни предприемачи. Неговия онлайн магазин enerzona.bg е един от примерите ни за процъфтяващ бизнес, каквито и бизнеси се стремим ние да реализираме с нашата платформа CloudCard. А най-хубавото е, че днес в епизода The Friday Checkout е именно той, доктор Димитров, който ще ни сподели пътя на своя успех. А за всички наши нови зрители и слушатели днес, предполагам и че не знаете кой съм аз. Затова е редно и аз да ви се представя. Аз се казвам Евгений Йорданов и съм Chief Digital Officer на компания CloudCard, която е водеща платформа за електронна търговия и ваш скромен водещ на това e-commerce шоу, което гледате в момента, The Friday Checkout. А особено, ако сте наистина нови, ще се радваме да се запознаем. Затова дръснете по едно нов или нова в коментарите под или така в тази посока до този лайв. И не забравяйте, именно в тези полета вие имате възможността да задавате своите въпроси, на които ние ще се постараем, доколкото е възможно и позволява времето, с което разполагаме, да отговорим на живо. Аз и моя гост, доктор Димитров, както ще стане ясно след малко. Но, както знаете, искам да ви кажа, че независимо какво си говорим днес тук с вас, трябва да знаете, че свързано с електронната търговия е и определена терминология, с която не винаги вие сте запознати. И съответно, можете съвсем спокойно да се запознаете с нея, именно посещавайки този e-commerce речник, който ние сме подготвили за вас. Ние сме го подготвили за нови прохождащи търговци в електронна търговия, но със сигурност, дори да сте стар такъв, бихте имали възможността да намерите малки нещица, които може би дори вие не сте чували. Но като търговец в сферата на електронната търговия и онлайн бизнеса като цяло, със сигурност ще се сблъскате с по-голямата част от тях, разговаряйки с различни, освен с нас, разбира се, в CloudCard, с различни агенции, било то маркетингови, веб рекламни, с фотографи, счетоводители и така нататък, тъй като това са метрики и информации, които, пак да кажа, един онлайн търговец използва в своето ежедневие, когато борави дори да кажем и с едни хора като вашите доставчици или разплащателните методи. Цялата тази информация бихте могли да я намерите на адреса, изписан на вашия екран. Посетете го абсолютно безплатно, е достъпно за всички, не само за търговците на CloudCard, разбира се, но и вие бихте могли да се възползвате и да научите нещо ново, каквато е целта и пак да кажа на събитията като това, което правим днес заедно тук с вас. И както знаете, при да преминем към нашия основен гост в днешното събитие, ще преминем през един бърз преглед на печата, както обичат да казват по медиите. Нека да видим какво се е говорило през тази седмица за темата електронна търговия в медиите в интернет. От InvestorBG идва нашата първа новина и тя е свързана с продажбите на хранителни стоки, които са нараснали рекордно миналата година. Глобалният сектор на хранителните стоки е нараснал с рекордните 10% през 2020 година
след като хората останаха блокирани от дома заради ограниченията, породени, разбира се, от COVID-19. И вследствие на това са готвили, пекли и пили повече, предава Reuters. Напитките, млечните изделия и храните, които обичайно съставляват почти 2/3 от глобалните продажби на хранителни стоки, са отбелязали най-големите ръстове, като 15 от 20-те топ категории, които са повлияни най-положително от COVID-19, идват от тези сектори. Западноевропейците, които бяха подложени на едни от най-дългите блокади, са смекчавали скуката си с алкохол, пласкайки нагоре продажбите с над 10 пъти спрямо 2020 година спрямо 2019. Продажбите на алкохол в Западна Европа и Латинска Америка са нараснали съответно с 25 и 20%, а азиатците са били по-трезви подхода си към пандемията с спад на продажбите в региона с 10% спрямо миналата 2019 година. Втората новина, която ще покрием днес, идва от сайтът actualidad-e-commerce.com, която е на тема как работят електронните продажби. Ние се постарахме миналата седмица така да засегнем тази тема по един или друг начин с нашия гост Стефан от MyPOS. Надявам се да се върнете да изгледате този епизод, тъй като пак да кажа, имахме технически проблеми и не можахме да... т.е. ние започнахме да правим лайва, но той така и не излезе до самите вас. Така че, говорейки сега в момента и покривайки тази втора новина, свързана с как реално работят онлайн продажбите, може да се върнете да изгледате това, което ви бяхме подготвили с тях миналата седмица, с колегите от MyPOS. Та темата на тази новина е, че глобалната дигитализация във всеки сектор на икономиката е безспорен факт още от предходната година. Навсякъде чувате за електронна търговия, за транзакции, за доставки, но замислите ли се всъщност за същината на този процес? Днес идеята е да се разкрие какво се случва в кухнята на електронната търговия, включително пак казвам и с нашия гост, доктор Димитров. Какво се случва след транзакция? Влизаме в уебсайт за електронно пазаруване, избираме продуктите, които искаме да закупим, а накрая избираме опция за закупуване и въвеждаме своите лични данни. И тези на нашата карта, разбира се. За тези, които плащат с карта. Тъй като в България, както знаем всички, наложният платеж е така преобладаващ, но в последно време ние, имайки поглед на целия пазар от страна на CloudCard като една от най-големите системи за електронни търговия, не само в България, но и в Европа и защо не и в света, имаме възможност да видим, че нарастването на плащанията както с карта, така и с метод тип, който е отложено плащане с кредит и така нататък, те се увеличават като процент и намалява съответно наложеното плащане заради пипането на кеша, който се върти през всички нас, нали, който също има възможност да пренесе и микроби в крайна сметка. Това, което не подозираме, е проверката и защитата, които се случват за секунди, благодарение, разбира се, на доста сложни технически алгоритми. Как да разберем дали електронните продажби са безопасни? В зависимост от това дали сте в ролята на клиента или продавача, е редно да сте добре информирани за това какви лични данни е уместно да предоставите и кога всъщност се превръщате в жертва на кибератака. В случая това, което мога да кажа е, че определено ние в CloudCard сме се постарали данните, които събираме за вашите клиенти крайни, за вас ги събираме, разбира се, тия данни, за да може вие да ги ползвате максимално удобно, ние сме се постарали да минимизираме количеството данни, които събираме, за да може все пак вие да имате някакви данни и да извършите самата обработка на поръчката. Но вие самите като търговци имате възможност да добавите допълнителни полета, с които да извършите именно така събирането на повече информация, ако такава ви е нужна. Могат ли интернет транзакциите да бъдат анулирани? По принцип могат. Като в някои онлайн магазини, като Amazon дори, това става доста по-бързо. В други процеса отнема повече време. Това с отнемането на време всъщност трябва да сте наясно, че зависи много от използвания метод за разплащане и начина по който той обработва начина за връщане на пари. Така да речем, имаме и transaction fail и кешбек и всякакви други варианти има, в които са отново термини, с които бихте могли да се запознаете в нашия речник на електронната търговия и разбира се от вашия доставчик на услуги за плащане. Или съответно услуга за доставка, ако въпрос е свързан с доставки. При проблем
най-добре се свържете с представител на магазина и вашата банка. Това е естествено, ако сте клиент с представител на магазина Демек с вас, а ако сте търговец съответно с вашата банка. И третата новина, която да отразим днес, идва от колегите от Manager.bg, които са на тема 6 маркетинг приоритета за всеки бизнес. Един маркетинг експерт Мартин Зулинг споделя с нас някои от най-важните съвети в маркетинга, над които е хубаво се замислите. Като например, количествено определете как да дадете добавена стойност. Всеки бизнес се нуждае от уникално предложение за продажба, или така нареченото на английски USP, или Unique Selling Point, което е един от термините, които може да видите в e-commerce речника, което е накратко и директно изявление за специалните предимства, които вие предлагате на вашите клиенти. Може да предложите и специална оферта при първа покупка, за да привлечете потребителите към вас. Трябва да говорите с реални клиенти. Няма нищо по-важно от комуникацията с клиентите ви, каквато е и целта на днешното събитие. Ние да поговорим с един от нашите клиенти пред всички вас, за да придобиете повече представа какво всъщност се случва в CloudCard и как ние работим с нашите клиенти. Разберете какво харесват и търсят, за да можете съответно и да им го предложите. Свържете се с местни организации и индустриални групи. Нетворкингът е свързан с маркетирането на компанията. Започнете от малко, като се срещнете с ключови онлайн инфлуенсъри и отделете време за разговори с индустриални групи и организации. А сега бих искал за съвсем кратко да насоча вашия фокус към една супер важна функционалност, за която не говорим често. Поради което предполагам дори и нашия гост, който следва, сигурно не е разбрал, че имаме и че може да я използва. Затова и ще ви разкажем днеска за нея. Тя се нарича интеграцията ни на Google Maps в CloudCard количката. Това, което прави, тя е да увеличава реално така наречения conversion rate. Тоест, прави референция тук към речника, за който ви казах по-рано, днешното събитие. Демек прави по-лесно за хората да поръчват, което от своя страна увеличава броя на завършените поръчки във вашия магазин. И за да ви разкажа за това, как да си активирате своя Google Maps API ключ, днес тук съм поканил нашия колега Миню Иванов от нашия Customer Success екип. Заповядай, Миню. Защо ви трябва този ключ? Ще ви демонстрирам на този магазин. Сега виждате тук да се въведе улица, адрес и така нататък. Клиента трябва да направи това нещо на ръка и е доста трудоемко. А ако имате въведен ключ в вашия админ панел, клиентът ще може с едно кликване да въведе своя адрес. Ето, въвеждам ключа, запазвам, връщам се обратно там, където бях, и ще видите колко по-лесно ще бъде да аз като клиент да въведа своя собствен адрес. Първо ще бъда локализиран, ето вижте, вече излиза по съвсем друг начин. Кликам и веднага адресът бива попълнен. И най-важното, адреса в този момент е в правилния формат и няма да имате проблем с генерирането на товарителница, защото иначе се получава много неприятно, когато да кажем клиент е въвел грешен пощенски код или грешен град и вие се мъчите да създадете товарителници и това не става и съответно трябва да пишете на някой от нас от сапорта, за да ви обясним ето това клипче. Как можете да свържете вашия магазин с Google Maps API ключ? Ще ви покажа, тук имаме много готино ръководство. Както всичко друго в нашия Help Center, отваряте търсачката, пишете Google Maps API ключ. И тук имаме стъпки, стъпка по стъпка, не е много трудно. Изглежда много от началото, но всъщност нищо кой знае какво. Важно е, накрая много хора пропускат последната стъпка. Тук сме оставили за
че трябва да създадете билинг акаунт, защото иначе получавате грешка в конзолата и съответно не функционира. Това от мен кратко видео, но надявам се много полезно, както за нас, така и за вас. И съответно да благодаря на колегата Миню за това, че така ни отдели това време от своето забързано ежедневие. Разбира се, в края на днешното т.е. преди нашия гост да се включи днес тук с нас. И съответно бих искал да влеземе в нашата основна част на днешното събитие, която всъщност е същинската част от днешното събитие, а именно нашия основен гост, и който да поканим, доктор Слав Димитров, управител на Unica Healthcare ООД, по-познат в България и на българския пазар с бранда Enerzona, който ще ни разкаже от своя опит до сега за трудния преход от стартиращ онлайн магазин до един успешен бизнес. Една истинска история, както се казва. Здравейте, доктор Димитров. Здравейте, Евгений. Първо искам да ви благодаря за чудесното представяне, което направихте. И да ви кажа, че се радвам много днес да съм тук с вас и да бъда ваш гост. Вероятно има колеги и вие имате доста така клиенти, които са минали по моя път и дори са доста по-наясно с много от нещата, но с радост ще споделя това, което до този момент нали, съм изпитал. Първо, мене много ми хареса една графика, която вие бяхте споделили във вашата група преди време, и тя класифицираше бизнеса на развит, начален, развиващ се, развит, уседнал, стабилен и така нататък. Аз не знам доколко нашия бизнес все още може да се нарече така стабилен. Той е по-скоро развиващ се. Мисля, че е успешен, да, макар че първите години не е тайна за всеки, че най-големите трудности са през първите години на всеки бизнес. Ако искате, преди да започнем с така детайлната история, първо да се представите сам себе си и може би да кажете няколко думи за вас. Какво се занимавате по принцип? Аз споменах в началото на днешното събитие, но все пак, нали, хората да чуят и от вас, преди да преминем съответно и към всички ваши бизнеси и неща, с които се занимавате, ако искате да разкажете. Това е добра идея. Аз съм преди всичко лекар и нещата до тук стигнаха малко или много по неволя, тъй като аз имам една отдавнашна страст, която прилагам в практиката си, и това е здравословното хранене. Оттам идва и моето дългогодишно познанство с създателя на така наречената хранителна стратегия Зоната. И по време на един такъв семинар, който се организираше съвсем регулярно и ежегодно в Милано и на други места по света, на тема този тип хранене, идеята в един така приятелски разговор възникна, защо ние да не направим така, че да можем да внесем тези продукти в България, да ги направим още достъпни за хората и те да могат да се ползват от техните предимства, следвайки тази хранителна стратегия. Диета зоната. Така че от лекар аз трябваше да бързо да реша как може това нещо да се случи. И така стана и така дойде идеята за организирането на това наше сдружение. То е ООД, в което ние имаме за цел да осигурим всякаква информация, взаимопомощ на хората, които имат нужда да се придържат към здравословен начин на живот, имат нужда от проследяване след изписване от болница и въобще като цяло една превантивна медицина. Този метод на хранене е част от това. В основата. Само, че не знам дали ме чуват, пак ще кажа, защото беше, може би, спрян моят микрофон. За това, което ще да кажа, е, че аз съответно също имам немалко опит в тази сфера като цяло и по-скоро като потребител, разбира се, съм минал през не едно или две неща. И имаше моменти, в които бях стигнал и 125
5 кг така при доста години, след което именно с така подобна система като тази, която нали, вие в случая работите с нея, нали, съм успял да постигна едно така доста по-здравословно състояние на тялото и на духа едновременно. Така че мисля, че е много, много полезно това, което ще разкажете на нашите зрители днес, не само като бизнес, но и като начин на мислене и философия, дори ако щете. Да, това е една много дълга тема. Аз не знам дали ще ни стигне времето. Наистина е много обширно, но вие сте истинския пример. Това е нашата най-голяма цел. И всички всъщност хора, които са изпитали ползата от даден режим, когато той е здравословен, когато са видяли промяната, която биха могли да настъпи с тях в техния живот, това е нашата награда. Това беше нашата основна цел. Ние започнахме по този начин, първоначално само да представим тези продукти и постепенно стигнахме до тук. Нашите амбиции не са били грандиозни или толкова големи в самото начало. Дори самия ни старт с онлайн магазина беше единственият ни вариант, защото представянето на тази марка, която всъщност е американска, има производствена база, която е сертифицирана за цяла Европа за тези продукти на територията на Европейския съюз. Тоест тези продукти, внасяйки ги, едно от условията беше ние да имаме добре развита дистрибуторска мрежа. Само че вие се срещате, че в моето ежедневие като лекар аз нямах този досег до такъв тип работа до този момент. И затова стартирах с онлайн платформа, която между другото не беше CloudCard. Впоследствие преминах към CloudCard поради много причини. И тук искам да споделя... Разкажете ни малко, ако искате по-скоро, преди да споделите за старата платформа, какви са били ситуациите, какво ни ви е харесало, защо сте решили изобщо да направите тази стъпка, за която ще ни разкажете. Да, преди всичко заради липсата на функционалност. За мен беше изключително лесно да работя на старата платформа, но това не го казвам в добрия смисъл. Да работиш лесно на нещо е като... как да го сравня с някаква елементарна електронна игра. Колкото по-лесно се работи на нея, толкова по-малко функционалност има тя. И по съвет на партньори, с които ние работим и без които ние не бихме могли да бъдем това, което сме, ние преминахме към вашата платформа, която в началото, да ви споделя откровенно, както и с вас си говорихме в предварителния разговор, всичко да бъде открито и откровенно, ми се стори доста трудно. Именно поради всичките тези. И ми беше почти невъзможно да се ориентирам, защото трябваше да съм едва ли не специалист, за да мога да боравя, да сменям теми и така нататък. Към ден днешен това не е така, въпреки че все още имате много функционалности, които с радост откривам. Но това, което искам да ви кажа, е на една колежка и наша така партньорка, която ми каза, Слав, най-важното е този позитивен експириенс на крайния клиент, който той би имал, когато влезе и посети вашия магазин. Връщам се на това, което вие казахте преди малко. Да останат доволни клиенти. За нас няма по-важно нещо от това, защото каквото и да си говорим, формулата за успешен бизнес или каквото и да било начинание, това е връзката с други хора и доволните клиенти. Ако клиентите не са доволни, ако те нямат някакъв позитивно изживяване на пускайки сайта, много малко вероятно е те да се върнат. Така че тогава тя ми каза, аз изподелих, много лесно работа ели с това нещо, виж как променям неща сега, а заради вас аз трябва да сменям цялата платформа. И тя каза, най-важно е на хората да им е лесно, когато влезнат самия процес на чекаут да води интуитивно. И това CloudCard го може. Впоследствие, разбира се, ние направихме цялата визия доста по-така оптимизирана и си дадах сметка, че нещата като функционалности на CloudCard са доста големи. А как всъщност научихте за нас? Именно от тези партньори научих за вас, защото започвайки ние, както ви казах, нямахме изградена структура на дружество с много възможности, ние започнахме с партньорски програми.
Изключително важно е това, може би, вашите клиенти да го чуят, защото когато започваш, ти разчиташ на други хора и ти разчиташ на едни основни опорни точки, които са изнесени като партньорски звена. Това са маркетинг, това е реклама, това е счетоводство, това е в нашия случай фулфилмент. Ако ние сме едно по-голямо дружество, може би бихме могли да съберем всичко това под един покрив и всичко да ни е на една ръка разстояние, да се казва, но нямахме тази възможност в началото. И сега съм горд от това, което сме направили, защото този екип, който изградихме, макар и от разстояние, ние се стремим да правим такъв тип тимбилдинги, както с вас сега, да се чуваме редовно, да обсъждаме нещата. Се оказа, че не е пречка, че не сме в едно здание или в един офис. Абсолютно. Така че от тях разбрах. От тях разбрах. За вас те ме посъветваха възможностите за добра интеграция, които предлагате, и възможностите на техния софтуер да се интегрира с вашия. Това нямаше как да се случи с другата поръчка. Говоря за опаковане на поръчки и изпращане. Разбирам напълно какво казвате в момента и съм абсолютно съгласен с вас в случая. Надявам се, че наистина сме успели да направим прехвърлянето най-малкото на вашия магазин максимално безболезно, но че е било трудно, аз съм абсолютно съгласен. Това е факт. Истина е, че CloudCard като възможност дава изключително много възможности на нашите търговци да правят всякакви неща с платформата. Защото много хора казват, че платформите тип SaaS, т.е. софтуер е за сервис, какъвто тип по принцип се води CloudCard, въпреки че скоро ще обявиме така доста грандиозна и драстична промяна в този модел на работа, но повечето такива платформи от тип SaaS, т.е. Software as a Service, което пак да кажа може да го проверят хората в този речник, който споменах няколко пъти днес, си мислят, че този тип бизнес е затворен тип бизнес, в който ти не можеш да правиш нищо и си с вързани ръце и изведнъж имаш лимит, над който не можеш да надскочиш, т.е. Нещо, което мога да ги успокоя тия хора, е, че при нас има хора с огромни каталози, като BMW, като примерно дори един от основните български магазини, един от първите български магазини, правен някога, get.bg, току-що се прехвърли на CloudCard с огромния си каталог от, ако не ме лъжи памета, 800 000 индивидуални артикула, така че няма лимит за това CloudCard какво реално може да поеме като натоварване, като ресурс. По черен петък не ни падат магазините въобще, тъй като сме в клауд, в облака. Не случайно CloudCard се нарича CloudCard, нали? Така че всичките тези неща като цяло предоставят едно добро преживяване и на самия потребител. Не знам дали успяхте да хванете в чакалнята и тази функционалност, която показах за Google Maps, т.е. интеграцията, с която лесно потребителя се локализира, за да му се попълни автоматично данните и адреса, да не се налага да ги въвежда ръчно, което забавя хората. Попълването на полета е времеемко, дразни ги и така нататък. Ние сме се постарали и това да автоматизираме, и това да улесниме. Сега не е задължително всички да се възползват от тази възможност, но имате във вашите онлайн магазини, както се казва. Така че се радвам, че вие разказвате за тази история, разказвате, че не ви е било лесно с нас и определено ние не твърдиме, че CloudCard е най-добрата платформа на света, нито че е перфектна. Напротив, имаме си своите кусури, ние сме наясно с това, затова даваме възможности на такива събития, включително освен през ежедневието, което вие като търговец може да се възползвате с контактите с CloudCard през нашия помощен център и с нашите колеги, които в съответно помощните билети могат да ви отговарят, и дори в такива лайв събития вие да оставите своя коментар под или до това поле, в зависимост къде гледате, дали във Facebook или в YouTube, и ние да отговаряме на вашите въпроси директно, които са поставени на екрана, без филтър, без някакво притеснение, дето си вика, включително на предварителния разговор с вас си говорихме, че искам да разкажете истинската история, а не просто да напудрим ситуацията, за да изглежда дето си вика изкуствено, нали? Две мнения по въпроса няма. CloudCard се наложи като една от най-функционалните платформи с най-големи възможности. Възможности като граунд, като база данни, като капацитет. Така че не се очудвам, че други бизнеси, които вече са много-много над нас и са ни задминали и са много по-преди нас, защото практически нашето начинание може би е с давност 3 години, което по сега не си спомням, там пак се връщам на класификацията къде стоим, но
Със сигурност биха мигрирали други, които са с доста по-голям опит. Аз смея да твърда, че все пак до някъде ние за този период се развивахме и заедно, защото знам, че много от нещата, които аз съм поддържал като връзка с вашите колеги, вашия сапорт, те вървяха успоредно с това. Дори някои неща да ги нямаше към даденото време, след време те се създаваха. Това беше един процес на изграждане. И да, имало моменти. Най-трудно ми беше в началото при самото прехвърляне, което беше се случи бързо и лесно, но в един момент, докато ние по някакъв начин устроиме нашия IT support, трябваше да разчитаме изцяло на вашия. Докато когато нещата са динамични, това може да създаде известни трудности. Тоест в един момент, аз искам това да кажа на хората, които започват сега с вас и няма да сгрешат, ако започват с вас директно, защото самото прехвърляне, колкото и лесно да е, то е губи време и губи ресурс, губи излишни... Фокус. Фокус, точно така. Така че най-добре е да се започне с нещо, което наистина работи и то с времето да се развива. Така че в един момент всичките въпроси, които имахме, аз трябваше да ги отправям към вас, към вашия сапорт. А всъщност е много важно човек пак да има, дали ще бъде маркетингова агенция, дали ще бъде някакъв персонален IT support, с който да не ви притеснява за всяко нещо. Разбирате ли, това е много важно за хората, които започват, защото те си казват, аз имам една платформа, да, тя има всичко, тя предоставя основата, но има работа по нея, за която сапорта не може да отговаря непрекъснато. Именно тази работа, едната част е графичния дизайн, който са тези банери, които виждате в момента. Другата част са обаче, да речем, интеграцията на методите за плащане, нещо, което вие засегнахте много добре в началото. Темите бяха много интересни, включително този глосер и речник за терминологията ще е много полезен. Благодаря. Но методите за плащане са един основен момент и ние искахме да предоставим на клиентите си в самото начало всичко, каквото можем да им дадем, за да се чувстват те добре. Тоест, ние започнахме с един светкавичен старт и с интеграция на почти всички възможни методи на плащане, които ни казаха да. А за да могат хората не да разчитат само на наложен платеж, ами ако имат карта, да предпочитат какъвто те искат метод за плащане. Това също е част от техния положително изживяване на сайта. Като разбира се, аз съм абсолютно съгласен с вас. Надявам се, наистина сме успели да помогнем и за стартирането, правилното с допълнителните услуги. Вие споменахте малко по-рано за това, че сте имали нужда от наистина от фотографи, от счетоводители, от всякакви други тем подобни услуги. Тук е момента да кажем на всички наши зрители, които са нови тук днес и не познават платформата CloudCard, да знаят, че в CloudCard вие не разчитате само единствено на софтуера като софтуер. Ние сме се заобградили и сме избрали специалисти, топ специалисти на българския пазар във всички сфери на дейност, като започнете от счетоводство, адвокати, фотографи, преводачи, каквото сетите, всякакви маркетинг услуги, било то SEO, PPC и така нататък, които да затворят една цялостна екосистема около платформата CloudCard, с което ние даваме възможност на нашите търговци, т.е. на хората като доктор Димитров, съответно да се фокусират, аз не случайно използвах думата фокус, му подсказах малко по-рано, защото фокуса върху бизнеса е това, което вас ви интересува. Т.е. вие да рекламирате вашите продукти до максимално голямо количество хора и да продавате максимално много. Това е целта на един бизнес в крайна сметка, какъвто е и този Енерзона в случая, който показваме. Да, точно така. Абсолютно и вие вече сте много разпознаваеми, защото смея да твърда, че всяка една интеграция ви познава, смисъл където и да подходиме за съответна интеграция на дадено приложение, смисъл те имат доста позитивен отзвук от вас, което не е без значение, напротив. Да. Това са в основата. Онлайн магазините все повече се развиват, това се говори вече от доста време, но това е факт. Когато ние започнахме, аз смятах, че нашите продукти трябва да бъдат предимно в диетологични кабинети, в нашия медицински център, в такива, да се предписват от колеги в здравословни магазини, т.е. една добре развита дистрибуторска мрежа.
Оказа се обаче, че с това, че започнахме с онлайн магазин, което беше нашата единствена опция тогава, доста ни помогна, защото доста други колеги, които имаха вече развита някаква мрежа физическа, те първо започваха да изграждат онлайн магазини и се сблъснаха те първо с всички неща, които ние вече бяхме минали. Така че и едното и другото е добре да го има конкретно в нашия случай. Тези продукти, те са конкретно за хранителна стратегия в помощ на... Но хранителна стратегия не ограничаваща. Искам да кажа, че Уника се стреми, Healthcare, нашето основно дружество, да предлага превантивна медицина и да оказва подкрепа на хората, които искат да живеят здравословно, имат нужда да се отърват от излишни килограми. И затова тази световно известна диета, тя е много физиологична, тя не е някакъв бестселър хит или нещо, което като фойерверк се запалва и изчезва. Това е облечена в маркетингов облик физиология на храненето, нещо, което се изучава във втори курс по медицина, и там тези съотношения на хранителните продукти, които са в тези неща групирани, всъщност представляват физиологията на храненето. Така че това е нещо съвсем естествено, това е правилният начин да се хранят хората, дали ще ти го обясни диетолог, дали вие сами ще прочетете за него, и това вече е друг въпрос. Но мисълта ми беше, че е важно да има онлайн присъствие, важното е продуктите да бъдат и физически да са локализирани някъде, за да могат хората да добият представа, да ги пипнат, да видят как изглеждат. Какъв процент и кой ще даде като превес на едното или на другото, това вече е въпрос на индивидуална преценка, на маркетинг, на управление, на бизнес. При нас онлайн присъствието има изключително важно значение, защото тези общества, които познават този метод и които търсят този тип хранене, е изключително лесно да бъдат достигнати, да им бъде предложено да бъдат улеснени онлайн. Това е начинът, по който вече нещата се случват, и смея да твърда, че нашия превес е много повече онлайн. Ако можете, бихте ли ни разходили по най-важните, така, ключовите точки във вашия уебсайт? Всички го виждат в момента на своите екрани, enerzona.bg. Просто да ни покажете с каква цел и каква е била логиката на построяването на вашия уебсайт. Той все още търпи промяна и идеята е той да събере най-доброто от основата, от източника на американската база данни и тази на европейската база данни на производителите. Тоест ние непрекъснато се опитваме да го апдейтваме, което е немалко работа, но когато човек е направил, става с едно удовлетворение, че е свършил нещо добре. Лично аз си позволявам и също работа по магазина, въпреки че вече има партньори, които го правят. Въпреки това се изкушавам, работя и оставам след това доста удовлетворен, когато променя нещо по начин, по който на мен ми харесва. Така че той трябваше да бъде изцяло копие на страницата на официалния представител, защото ние сме официален представител на зоната за България и имахме изисквания като такива от тези, които ни делегираха тези права. В тази връзка CloudCard направи изключително добро, точно копие на тяхната страница, която същевременно ни позволи да правим и много други неща допълнително. Тоест, не беше нужно ние да ни се предоставя достъп администраторски до италианската страница. Напротив, ние си направихме наша, в която имаме много повече възможности, отколкото дори оригинала. Ами, радвам се, че това е така. Разбира се, пак да кажа, ако искате да покажем на хората нещо конкретно на вашия уебсайт, с което се гордеете, което да им покажем на самите хора, заповядайте, ако не ще преминем към следващите въпроси. Ами, аз съм доволен най-вече от това, че целият процес на чекаут е много интуитивен. Това съм много лесно се борави с... Дори няколко пъти ние сменихме темите. Имаме специализирана целева страница, която да наподобява изцяло тази на основния производител. Можете ли да ни закарате там? Разбира се, това аз ли трябва да го направя или вие с...
Разкажете просто къде трябва да цъкна и да отида, за да я видя тази страница. На хората да я покажем. Не, мисълта ми е, че тази целева, този лендинг пейдж, той сега в момента се визуализира, тъй като се влиза през контролния панел на CloudCard. И тя е специално създадена и е малко по-различно от основната тема, която се използва. Разбирам. Да, но какво да ви кажа, не знам дали мога нещо конкретно, да, това за мен е много важно, че може, че има много възможности за разплащане и че в крайна сметка мога да конфигурирам менюто там, където вие започвате най-отгоре с тези падащи табове, да сложа всякакви подменюта, т.е. да се запълни изцяло информацията категоризирано. За мен е това най-важното, защото в графа ресурси, например, може да се намерят полезни материали, от които човек да започне своето пътуване в така, промяна на своя начин на живот и здравословно хранене. Много хора не знаят откъде да започнат. Те влизат в страницата, именно това меню, което в началото ви показахте с отгоре падащото, може да съдържа тази информация, която може да е много. Тя може да е неограничена. Толкова много ресурси могат да се сложат там, че и хората много лесно да се ориентират в тях. Коя е страницата, за която говорим с вас в момента? Как се казва? Да, от целеви страници, трябва да видите коя е основна. Тя мисля, че е най-долу. Дайте на втората страница, защото така, ето го, да, точно тази, която е, мисля, че това е основната. Или не, това да, за компания. Това е начална страница, която се води. Начална страница, да. Тази начална страница има възможности, които са групирани като отделни, как да ги нарека, панели, сегменти, в които може да се добавят различни, всякакво съдържание, от видео, до банер, до линк, до препратка, нещо, което дори не е необходимо да имаш много големи познания, за да се справиш основно. Разбира се, за по-специализираните неща, ако искате нещата наистина да изглеждат професионално, е необходимо това да го прави специалист. Но за съвсем общия облик може да се справи човек, който дори за първи път идва тук. И всичките тези картинки, които виждате, те са директни линкове към едни определени места, към видеа или към други продукти. За мен няма нещо, което в магазина да не може, изключение на нещо, което сега, ако ми позволите, ще споделя. Разбира се. И това е пак в процеса на... За нас е много важно да можем на нашите клиенти да предлагаме всичко така, че те да се чувстват удовлетворени и да предпочитат тези продукти. От една страна, защото са много висококачествени, от друга страна, защото не се чака за тях, от трета страна, защото им дават ценово предимство и така нататък. Но много важно е клиента да се почувства важен, да се почувства ангажиран. И тук срещнахме една трудност, може би това е за сега единствената трудност, която така не сме разрешили. Това е така наречените програми за лоялност. Този тип карти, които по-големите вериги ги предлагат или нещо такова, но в случай, така че предлагайки на клиента някакво по-специално отношение, той да може да ползва ежемесечно, да бъде нещо като клубно членство или да ползва една регулярна стъпка, така да се чувства, че да се чувства част от колектива, от един екип, и да знае, че е специален, че за него се правят повече отстъпки, отколкото за гост на страницата. Абсолютно. Разбирам вашата идея, нещо, от което вие имате нужда съответно. Само да не съм сигурен дали се чуваме обаче. Окей, добре. Това, което казах, е, разбирам вашата гледна точка и съм съгласен, че имаме още неща, които да добавяме към платформата и със сигурност ние ще го правим в следващите месеци. Има така наречения, обичаме да наричаме думата на английски, е workaround или заобиколка на начина, по който такова нещо може да се случи. Така че просто едно свързване с нашия support отдел, да ги попитате как може
да се генерират карти и да са валидни с кодове EAN11, EAN8 и така нататък, които са международни европейски кодове. Колегите ще се постарат да ви съдействат така, че да може да активираме такова нещо. Но другото, което е, че в... ето, включено и днес, това също е някакъв вид support сесия, която си водиме с вас. Но другото нещо, което е интересно, е именно това, че имате възможност и във вашия онлайн магазин да разделяте и да сегментирате своите клиенти по така наречените клиентски групи. Тоест, възможно е за конкретно количество клиенти, което вие си подберете, те да виждат и да ползват различни цени от тези, които са публично достъпни на вашия уебсайт. Това също е възможно да се постигне с Cloud Card, с няколко настройки отзад в административния панел. Ще го направя със сигурност. Чувал съм, знам, че това нещо е така. Просто не сме стигнали до там и ще ги правим грешта. Разбираем. Добре. Да, така че... като цяло е... нещо, ако искате конкретно, аз наистина пак ви казвам, радвам се, защото нашата работа се следи и тези продукти бихме искали да ги предложим по един възможно най-добър начин. Аз съм много критичен към визията, към начина, по който се предлагат, и затова високата резолюция, изгледа, всичко това, което, нали, отивайки на дадена страница, би могло да изиграе положителна роля за това да се асоциира продукта с неговото високо качество, е важно. Аз нямам забележки по това отношение и нещата се случват без проблем. Благодарен съм, разбира се, за вашето мнение. Пак казвам, отворени сме за критика. Също така, нека да кажа за всички, които ни гледат в момента, ако имате някакви въпроси към мен, към нашата компания CloudCard или към нашия гост, почетен днес тук, доктор Димитров, да го задавате, за да можете, тъй като сме вече към привършване на нашия на нашето събитие днес. Ако имате нещо, което имате нужда да ви се отговори, заповядайте, задайте своите въпроси и нека да видим как бихме могли съответно да им отговорим. И тъй като пак казвам, докато чакаме да видим дали ще има някакъв друг въпрос, бих задал към вас, доктор Димитров, следния въпрос, който би бил: някакви съвети евентуално да дадете от вашия личен опит до момента в електронната търговия по принцип, през целия път, който сте минали до момента, нещо лично като съвет, което ви е направило впечатление, което ви е помогнало да развиете своя бизнес, съответно някакъв съвет да споделите евентуално? Това, което ще ви споделя, може да са професионални, да, до някъде са, защото в крайна сметка това, което правим е сериозна дейност, но аз така ви казвам, аз съм преди всичко лекар, нямам това образование, затова много разчитам на партньорствата и тези неща, които ние можем да интегрираме като партньорства с CloudCard, са много успешни. Изключително важно е това, което бих искал да дам като съвет, естествено, на тези, които сега започват, защото, пак казвам, със сигурност не гледате хора, които са доста по-напред от нас и с много по-голям опит. Това е да може да се предложи вечната формула цена-качество. Маркетинговите стратегии трябва да бъдат стратегии, които са реални. Защото хората знаят, хората следят и те са много чувствителни на тема цена. Това не е срамно и това не е така само в България. Хората имат право и във връзка с цялото това нещо, което се предлага обилно като информация и като продукт в днешно време, цената е много чувствителен компонент. Затова ценообразуването на продуктите, колкото и трудно да е в началото, трябва да бъде максимално така, че да бъде приемливо за хората и за стоката, която се предлага. Тези маркетингови отстъпки, които се правят, те наистина са изключително полезни, защото в началото при нас пазаруваха хората само и предимно при направена отстъпка.
Ние не можехме да си позволим това нещо за дълъг период, но определени продукти, на които се набляга, продукти, с които ти искаш да акцентираш и да граднеш вниманието на хората, както например сега ще ви върна към този банер, който в момента върви. За нас е много важно и сме в кампания за детското здраве, което тя върви, между другото, тази компания, много медии са се ангажирали с нея, така съвсем отговорно тази сутрин също слушах, няма да споменавам медията, но че това тече като една информативна кампания за това как децата да се хранят правилно от самото начало. Тоест, когато искаме да насочваме вниманието на някъде, ние го насочваме посредством тези заглавни банери за съответните продукти, които биха били подходящи за съответната възрастова група. И това нещо го имаме заложено като стратегия за месеци напред, защото иначе няма как да се случат нещата. В смисъл, всичко трябва да се планира поетапно, за да могат съответно да се направят заявки за производство и така нататък. Супер, благодаря за това включване. Надявам се наистина да е било полезно нашето присъствие тук днес. Има въпрос към мен, който е така доста детайлен. Теодор, за съжаление, тъй като сме напред с времето, Теодор, ще помоля да го задам, ще го прехвърля към нашите съответно колеги от support екипа, за да могат да ви отговорят, за да не се налага да го прехвърляме, защото те са няколко въпроса. Гледам за някакви филтрирания, дали е възможно на каталога, но просто наистина дълъг е така въпроса. Ние сме към привършване на нашето събитие днес. Благодаря на всички. Теодор Цонев, ще помоля така да отправи своя въпрос после и към нашия support екип. Със сигурност ще му помогнат колегите. Аз ще се опитам също да го прехвърля. Надявам се с това име да сте регистрирани в CloudCard, иначе няма как да ви познаеме вътре в системата кой сте. Тъй като при нас в системата на CloudCard са записани вашите имена, телефон и имейл, които вие сте подали при регистрацията на вашия онлайн магазин. И ако ни пишете от различен имейл адрес или не се обадите от различен телефон, или нали, пишете както и във Facebook в момент с различно име, не бихме могли да ви познаем. Надявам се това да е вашето име и да напишете съответно и отдолу под коментари на това видео и кой е вашия уебсайт и така нататък, за да може да обърнем малко повече персонално внимание и на вас. Благодаря тук в случая на доктор Димитров за неговото участие, за включването му и на Енерзона, разбира се, един от нашите сайтове, от хилядите сайтове, които са на CloudCard съответно, и един, разбира се, успешен такъв. С усмивка той ни разказа днес за неговото преживяване, за това как е бил на друга платформа, как е преминал на CloudCard и как всъщност в момента бизнесът се развива и върви напред. Дали върви нагоре е вече въпрос и времето ще го покаже, но със сигурност върви напред и се развива. Благодаря ви, доктор Димитров, за включването. И аз ви благодаря, Евгений. Беше много хубава вечер пожелавам на всички и до скоро.